Здравейте всички, аз съм Нано Брейкс от BG Gaming. Тук при мен са Sunny Boy и Гого. Това е развитието ни в сервера, нашия сервер. О, мадафака, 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 гледай ги то се. Гледай ги. Значи току-що бяхме мината, нещо колко диаманти, намерихме емералди, айрон и редстоун. Диамантите беше много странно, точно на входа на мината, даже може да ви покажа точно къде бях, обаче има много пущиняци и сега ще напръснат. О, даже си имам панталонки. Навътре се влизаше малко, имаше там една вода, която запушихме и там имаше 4 диаманта. После аз умрях, Sunny Boy ми взе всичките неща и той после намери още диаманти. Зад тебе, човек. Видео е писан на хауни. Аре си лягаме, защото ще напребият. Вижте тук колко неща сме събрали вече. Почнал съм стеничката е тук, която скоро няма да бъде завършена. Тук е фонтанчето, май ще го махаме. И сега мислим да лягаме. Човек, аре лягай, че ще ме избият всички тива. Аз съм тук, да. О, е, о, е. О, е. Аре лягай, човек. Той нас загради, хе-хе! Аре, лягай, че ще не изпотрепят. Аре, ле, о! Баха ма лека. Аре, лягай, хора. Мината ме чака. Човек, ти си миньор ли, бе, телес си? Ти си миньор, човек. Защо, бе? Защото чака мината. Още 3 диамата имаш и. Няма ги оставя. И верно ли, бе, човек? Аз падна по лавата, че имаш някаква лава. Ако искаш направо да ходим тримата, ме не знам на хората, дали ще ме много забавно да гледат как копаме, ама нищо. Човече, тия диаманти първите ден ги намерихме, но така лесно се намериха. Не знам защо, ама имам чувството, че то спича ги е сложил. Не, не, посолите диаманти, дед намерихме, не бяха сложили. Защото близо имаш спални, убеден съм, че има спални на скелети. Както намерихме пъга. Да, човече. Мен не съмнява, че първите диаманти, дед намерихме, някой ги е сложил. Човек, 5 скелета ми изкочиха, ако искаш. Обявайте от тука, има крипари, бързо бе! Мадафака бе, изтрепете ги бе! Аре бе, хора, ще ни опустят всичко бе! Мадафака, аз умирам, няма! Не, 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 не! Дификалти! Няма, мадафака! Аре, лягайте! Аре, лягайте, че ще не изтрепят до сутринта. Ай, как са ти го забили в главата, само... Това казка, а? Виж си главата, човек, имаш стрела. Така съм по-секс. Да, бе, виждам. Аре, лягайте, че след малко ще сме мърт всичките. Ай, тук ще плясне. С малко се направя ножица да взимам вълна, защото ме мръзна да убиват и овцете. Малко си разминих ми леглата, аз трябваше да съм най-дътре. Нищо. Този епизод, хора, мислиме тия оградки тук да ги направим на дърво, да си направим такава дребна къща, някаква. Фонтана обаче ще го махна, само да взема една копичка. Копичка ще ги слагаме горе. Само да взема водичката, окей. Махайте фонтана, хора. Верно ли текне? Да-да-дан. Какво се обижда ти, бе? Ножица си... Точно така си помисли, че си направил. Той като влезно събра първата му работа, това беше за кое да вземи вълна си направили бе. Нищо, една няма да ни е физикът на работа. Бе, ела при мене, бе! Сериозно ли е? Овце ли привличаш ме? Аз бе едно на това. А, 3? Идеално. Имаме армори, седла, музик диск и други глупости. Хол.
Джой, я мит... Кобе, то спай котка, бай. Котка! Мами, имам ли рыба? Не, а човек, за кой котка? Даже са две. Абе, знаеш колко имаше в джунглата в началото, човек? Вече са три. Божда майка. Станаха четири. Абе, човек, ела тука, не ни трябват котки, кой ще ги правим? Аз искам да си направим, аз искам да си направим ферма за кокошки. Защото са сидино да се бият с каменен меч и пилето храни доста... Ще си правя торта? Да, може. Със яйцата също така може да си направим и торта. Но ще ни трябва мляко. Мляко... Там аз бях в джунглата, докато търсих място да... Вижте колко ти тъпи е, до вас Майра не го замъчи. За аз Сара не виждам около мен, така че... Обаче сега... Брат, брат ли ще е сарма сега? Чайте сега си направя една брадва и да махам тия глупости. Съберете ми дърво. Съберете ми дърво. Мага, ето така. Добре. Не така дай кой има. Да разгледам малко мапачи. Да направя... Къщичка... Добре, братле, намерих магната пещера, която слиза... Опа, щупих едно лего. Бе, братле, толкова една видео в момента, че му го взима. Може да умрам. Това никога няма мъчно за мен. Хе-хе, аре бе, човек, какво забрави си? Обаче аз трябва рано. А, виж колко е рано, човек, как ще го оставя, бе. А, кой е сложното сортен флеш в честа с родителя? Не, бе, с тега е сортен флеш не трябва. За кой ще трябва, бе? А, той май ще прави фонтан, бе. Ами, че прави, бе. А, той ще прави такова, ще прави мина. Там ще копа мина, окей. Доста креативно гледам, че ли. А, по-интересно къде сме повече хора, често така. А ти също ако намериш някой... Човече, аз преди като имах привет сервера, като го правих с хамачи, а не с no IP, те заради хамачи не се съгласяват. Ние заради това сме с хамачи. Моето привет сервера, че ама... Тяма някакъв за мен и някакъв как го хвърствам. Ние сме развити човек, имаме на два стака за мати колени. Ма даже нарочно сме махнали команди за телепортиране такива. То така ще е много трудно. Скоро само искам да ви обясня какво ще правим. Тук ще правим едно такова село, като Майнтарда на Ескадаун в Майнкрафт България, само че ще си е някакво друго село в нашия си сервер. Това ще го бутна. Така ще събрам древци за къщичката. Къщичката ще е някаква древна. Нас не ни трябва голяма къщата, ние ще правим такива неща. Ма по вилиджер ще правим неща, няма правим големи къщи. За косми. Да седят празни. Аз по принцип е така, като направя някаква къща, 5 блока, висока. Някакво така с огромна, аз някакво да служа в нея просто. Някакво такова с грозно си да. Братле, мисля, че намерих мина слеза много надолу. И чувам лава. Е, какво направих, бе? О, много съм тъп. Мадафака, бе. Мой братле, намерих мазната мина, а не, аз слезам, че има много надолу, там откараха. Ще събера жарто и съм. А, той ще прави басейн. За куми басейн, бе, да си скъпя. Аз трябвам жакузи. Джакузи! Джакузи направи. Или да направя една баня. Чу тая работа във всеки... Или направи редстоун баня. Редстоун баня ще ни правят. Ох, а какво става е? Мамка му не е. Добре, вчера знаеш как тронахме един. Беше си направил баня, нали си една копче се цъка. И вместо вода ни си пъхме лава, мале. После укачихме в една количка, кара. Паа, пак в една лава. После го заградихме субсидиал. А така... Но сме гради.
Ah, filho da moto, vou morrer de cara, não. De cara. Minha mãe pegou a filha grova. Of tchê. Vem, nosso tchê, tu cortar minha maré. Ah, tu que se for chamar, se lhe não dou. Tá, do braço, tu que se for chamar, não é? Tu que não é? Tá, de mim, que não agora, eu não lhe escolhi. Precisa, não dou. Ah, se tchê, não se vier, não dá. E ela vem com a chupra, tu que... Oh, paprika, ela é magnífica. Oh yeah. Dobre, te mi hoćeš glavu? Bravo. Nema samo jedan problem, nosiš će. Sam je moj Minecraft, će. E, zašto tako ti će, brat? Защото лаптоп не е при мене, а пък компа ми не оставя чакли. Аз в момента съм също... Искам да скажа долу. Така ли? Искаш ли? Човек... А ти карата телепортира при мене дойша? Ами... зависи. Чай, още търся. Защото съм на 12-я флот. Е възможно да срещнем диамант. Възможно, казвам, че срещнем. По-добре да срещнеш. А уния три диаманта, де си ги оставях, какво ще ги правиш? Не си малко че да ги взема. Що би си казал? Като направя една броня. Бъла пълна. Добре, няма повече работа, така лава е само. Махаме си. Това сега дали е симетрично да го правя? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 5, 3, 4, 5, 5, 5, 5, 5, 5, 5, 5, 3, 4, 5, 5, 5, 5, 5, Сега малка идея имам аз. Колко малка? Много малка. Не, колко малка? Ами не знам, сега ще направя вратата с бутони, за да може сама да се затваря след нас, да не се мъчам. Огромна идея имаш, братле. Огромна идея. Само няколко часа така се цъкам тази вратичка. Не мога да мръзна. Е, сега да преместим гледалцата. Колко ме ти имаш ли да правиш епизода? Ами, малко да. Не ми, запомни. А, бугна си. Но, имам идея. Обаче, обаче... Сега се за... Ух, тъмно ли бе? А, не, ми се стъмня. Добре, се знам точно за 10 секунди да взема айрона и се махам. О, сам! И, където е? О, добре, супер. Сега ще спечем глупостите. Ще да взема често и тега премесна. Сега съм по-нацелен вече. Ей, сега и честа не мога да взема. Я тук е. О, супер! Чест, че, я много пътка. Така всичко друго сега трябва да го взема и да го подреждам сега. Така едно прасие стои, има вие да ми се смеете сам долу. Не бе, какво правите си? Какво правите си ми опустоши честа, бе? Чакай малко, дай ми глупостите тук, брат. Какво праше? Абе, бягай, бе! Добър ли го това е, действително са горше? Не, човек! Неговата сега какво прави? Опустошава целия чест. Това си не бе. Какво прави, аз не мога разбира на тук един дърт. О, всичко направи на куй, бе. Да не се обиждаш, ако гледаш клипа. Сега ще трябва да го подрежем няколко часа, тъй ще направиш по идеята.
Vou ficar culpar. Пуджалте! Усталость чаем по кемчика! У нас там собрал 32! Кирка ли нямаш? Нямам! Добра, счакай саму мальчику. Довольно лавам! Рамаш за следом. Донеси ми и теми. Зои, рамаш ли пуртничия камъни да се кача догоре? Не, сериозно. Ще би дошъл. Не си. Чакай, къде си оставя работи? Какви работи имаш? Не съм повредила още често. Тук ще оставя камъни. Вълната къде да оставя? Че малко. Въглинчи. Значи, тук не бе, колко правите се! Пак размита честовете, бе! То сме виждали как са подредени честовете. Добре, така, ето един стар камен и въглища. Готово. Печката къде е? Не, ще ми трябва въглища пък сега. Ева така. Оставам ги тук, че си ги намести както искаш. Окей. Тук слагам да се пише влязото, а тук сега ни покрани. Да умисля. Лягай! Добре. То спасава ми за зъбка. Легна ли бе? Ага. Що не са? Намоклих са бе! Дай си едно удел. Какво стана, бе? Това се бърнат, аааа. И най-пърнат. Е, може да, бе! Кажи, бе. Къде да става тази вълна? Е, тука при другата вълна, бе, този чест. Абе, какво направи този, бе? А, този малко вълна има, виж аз колко имам. Тя камъни ги махай. Тук ги оставам, защото няма място в другата вълна. Гледай какво стана сега, бе. Стая! Чакай, още... Още едно ми трябва... Да си направя... Брома. Той иска да се къпим на басейна, аз още подреждам често, бе. Добре. Си направя броня. Виж, още 24 се е правил останало. Абе, в кой айрона, бе? Ето, виж, 20 айрона съм оставил, 24. Виж, 32, ама трябва да броя. Къде си оставил? Абе, другия айрон, дето го взето с маняк. Или той свърши айрона. Това си кирка, че имам още айрон. Ти ме въпрос свършва. Тук едно купче има, ела излез вънка. Виж колко ти тъпи. Какво купче е? А дъвеното, дъвеното. Ами не ви трябва това, бе, да си взял това. Не ти трябва. Чай сега, че я се обърках. А, много ти дъвета са пораснали. Кой ги отсякал? Аз бях! О боже! Някакъв тъпъл въпрос. Абе, дай ми, трябва ми дърво, брат. Не от дърво, брат. Взимай бравата, малката бравото. Твей. Взимай малката бравото, твей. О боже. Взимай малката бравото. Добре, да я стига вече. Разбрах там. 0-0 на боре. Еба си видес. С него ще спиш. Човек стигаш от нас. Разкил от нас. И това става на глас. Аз смисля го приключен, защото... Ето го желязото. Сега не па така...
Tô procurando, tu curtiu? Да, хора, това беше за този епизод. Чакайте следващия, няма да е скоро. И бай, мадафака!